Здравейте и добре дошли на откриването на моята първа пътуваща изложба Колумбия, племето Коги. Аз се казвам Иво Кодини. Родом съм от Силистра, но от 11 години живея и работя в Америка. Занимавам се с фотография и с видеопроекти. Също така съм режисирал няколко пиеси в Бродуей, докато живеех в Ню Йорк. От 5 години живея в Майами, но където и да съм по света, винаги нося късче от България със себе си. Изложбата Колумбия, племето Коги е едно приключение из дебрите на северно-колумбийските джунгли. При посещението ми на тези племена бях вдъхновен да уловя бита и културата на тези хора. Те живеят по много сходен начин, по който са живели техните предци преди стотици години. Най-интересното е, че открих и много неща, които са сходни с развитието на нашите бит и култура. Това ми напомни, че където и да сме по света и колкото и да сме различни, в същото време сме и толкова еднакви. Аз завърших бакалавърската си степен в специалност филмова и телевизионна режисура през 2011 година. След известно бродене в света, реших, че е време да се върна и да завърша също така моята магистърска степен в същата специалност. Избрах родния си град Силистра като първа стъпка на моята пътуваща изложба, тъй като там имаше много хора и специално учители, които ме подкрепяха и насочиха към визуалните изкуства и по-специално към Югозападния университет. Както моят роден град, така и Югозападния университет и специалност катедрата по телевизионно, театрално и киноизкуство към факултета по изкуствата са били факторите, които са ми помогнали да се развия и оформя като артист и творец. Надявам се тази изложба да бъде вдъхновение за всички студенти да преследват мечтите си и да продължават да се развиват.